Redmi Note 11 е най-достъпният модел в едноименната серия на Xiaomi и въпреки, че цената му започва от около 350 лева без договор, той има някои интересни екстри, с които лесно може да ви спечели. Разбира се, трябва да имате предвид за кого това устройство би било подходящ избор и за кого не, а в следващото видео ще се опитам да ви помогна с отговора на този въпрос. Redmi Note 11 е смартфон с не твърде голям корпус, който приляга удобно в ръката. Формите му са с значително по-малко извивки спрямо миналогодишния Redmi Note 10, което е тенденция и при по-скъпите смартфони, така че е приятно да я видим и тук. Рамката е пластмасова, а за гърба се казва, че има някакъв фин стъклен слой, докато екранът е с защита Gorilla Glass 3. Разбира се, усеща се, че става въпрос за по-достъпно устройство, но смятам, че Xiaomi са отиграли отлично ситуацията и са предложили доста приятен дизайн и изработка в тази ценова категория. Освен това, апаратът е с по-скоро тънък профил от 8,1 мм и тежи под 180 грама. Redmi Note 11 няма висока защита от потапяне в течност, но пръски вода или дъжд няма да го повредят. Колкото до цветовете, наличен в черно, синьо и този интересен преливащ цвят, който със сигурност би бил и моят избор, защото не задържа толкова видими пръстови отпечатъци. И като стана дума, скенерът за пръстови отпечатъци не е в екрана, а е странично разположен в бутона за включване. Той е почти изцяло изравнен с корпуса на телефона, така че не е толкова лесно да напипате позицията му, но всъщност палецът естествено попада точно върху него, така че нещата се случват по-скоро интуитивно. Добрата новина е, че този скенер работи супер пъргаво и е винаги точен. Аз съм го настроил да реагира още при докосване, но има опция да изисква и натиск на бутона, за да се активира. Идеята е така да си спестите неволните отключвания, когато без да искате докоснете пръста до скенера. Има и технология за отключване чрез сканиране на лицето, но тя знаете, че е по-малко сигурна. Продължавам с дисплея, който за мен е най-силният кост на този модел и ако приятната гледка и бързите реакции на екрана са важни за вас, това е добър избор. С предишния модел Xiaomi за първи път в тази серия въведе AMOLED панел, а сега Redmi Note 11 вдига и опреснителната частота. Смартфонът има 6,43 инчов AMOLED дисплей с Full HD плюс резолюция за гъстота на точките от над 400 ppi, 1000 нита пикова яркост и 90 Hz опресняване. В настройките на екрана има тъмна тема, доста развит режим за четене с намаляване синята светлина, която дразни очите особено вечер, а тук можете също така да промените цветовата схема с по-наситени или по-естествени нюанси и така нататък. Наистина при първото включване на Redmi Note 11 вероятно ще бъдете изненадани от екрана, който предлага супер детайлен образ с ярки цветове и дълбоко черно, не присъщи за телефон с цена от около 350 лева. Хубавото е още, че в автоматичен режим яркостта може да се повиши достатъчно, за да запази дисплея добре видим и при ползване на открито в слънчев ден. За съжаление, все още функцията Always On Display не е пълноценна. Да, има я в настройките и предлага разнообразни дизайни, но реално може да бъде активна само ако потупате дисплея и то само за 10 секунди, което не смятам, че изобщо отговаря на името Always On. В дисплея е изрязана и предната 13 мегапикселова камера, която може да записва Full HD видео при 30 кадра в секунда. Основната камера на Redmi Note 11 е четворна и залага на нов 50 мегапикселов сензор с технология за обединяване на 4 пиксела в един и бленда на обектива F1.8, който обаче е физически по-малък от 48 мегапикселовия сензор на предходния модел. Има още 8 мегапикселова камера с ултраширок обхват от 118 градуса, 2 мегапикселова макрокамера и 2 мегапикселов дълбочинен сензор. Стандартна конфигурация за камерата на модел от по-достъпния ценови сегмент, ако питате мен, при която липсва оптичен зум, а максималният цифров е 10 пъти и по-скоро не би ви препоръчал да го използвате. Все пак, камерафонът не е лишен от всякакви екстри при снимки и можете да разчитате, например, на портретен и нощен режим, такъв за 50 мегапикселови кадри с пълната резолюция на сензора, панорама и дори ръчен, при който получавате повече фини настройки. По отношение качеството на снимките, харесват ми цветовете и детайлите, когато фокусът попадне на правилното място. Динамичният обхват не е супер широк и сенките често са твърде тъмни, а кадрите с ултрашироката камера са видимо размазани в краищата и леко шумни като цяло. При видеозаписа също няма кой знае какви новини. Липсва стабилизация, а максималната резолюция е едва Full HD при 30 кадра в секунда и като цяло няма много други опции и настройки. Така стигам до конфигурацията на Redmi Note 11, която се базира на произведения по 6 нанометров процес 4G чипсет Snapdragon 680. Той включва 8-ядрен процесор на до 2,4 ГГц и графика Adreno 610, а компания му правят 4 или 6 ГБ LPDDR4X RAM и 64 или 128 ГБ UFS 2.2 вградена памет. Има също microSD слот за допълнителна памет, при това отделно от двете гнезда за операторски SIM карти, което ще бъде супер за много потребители. Като цяло конфигурацията е ОК, okay, но по някои параграфи чипсетът отстъпва на този от предходния модел, което е объркващо. Чипсетът е сравнително ново предложение от Qualcomm, но реално е съставен от по-стари компоненти и няма да впечатли никое бенчмарк приложение. Ако търсите производителност със сигурност бих ви препоръчал да погледнете друго устройство, включително от серията Poco на Xiaomi. И въпреки че Redmi Note 11 не е смартфон, който би бил подходящ за гейминг или поне не за най-взискателните заглавия, Snapdragon 680 поне има предимството да е по-енергоефективен от Snapdragon 678. Xiaomi продължават да включват в този клас някои базови и ценни за потребителите екстри, като 3,5 мм жак за слушалки, инфрачервен порт и най-важното лично за мен стерео високоговорители. Звукът не е отлично балансиран между двата спикера и може да не е с най-богатия бас, но честно казано е съвсем приличен като допълнение при гледане на клипове в YouTube, например. Батерията на Redmi Note 11 е с капацитет 5000 мАч и се поддържа 33 Вт бързо зареждане, като зарядното за целта е включено в комплекта. Xiaomi казва официално, че с него ще запълвате батерията за малко повече от час, което е по-бързо от 33 Вт зареждане на предходния Redmi Note 10. В моите тестове с това зарядно за 30 минути смартфонът се зареди от 0 до 54%, а за 60 минути до 95%. За пълен заряд бяха необходими точно 70 минути. най най-бързото зареждане, но за този ценови клас бих казал, че е супер. Самата батерия пък е достатъчна за около ден и половина време на ползване без никакви ограничения и с активирано 90 Hz опресняване на екрана, което показва, че по-енергоефективният чипсет върши работа. И така това беше моето ревю на Redmi Note 11, един от най-достъпните модели на Xiaomi, който предлага чудесен екран за ценовата си категория, а освен това има солидна батерия и бих казал приятно изглеждаш корпус. Бих препоръчал модела на хората, които те първа избират първия си смартфон или просто искат достъпно устройство, което не планират да използват за тежки игри и приложения, но очакват адекватно представяне в ежедневното ползване. Както винаги, ако това видео ви е харесало, било ви е полезно, интересно, ще се радвам да ударите палец нагоре и да се абонирате за канала, ако все още не сте, а много скоро очаквайте и следващото ревю от Никсън Бао.